вие правите. Мисля, че си идея добре, вие как сте? Много добре. Предлагам ви да потичаме малко. Ами хайде. Все пак за маратони си. Все пак за маратони си. Господин Георгиев, какви са приликите между спортния маратон и изборния политически маратон, който за пореден път се случва? Много прилики. Маратон е маратон. Маратон е какво е? Маратон е тичане на дълги разстояния. Така и с всичко в живота. Ти ако искаш да постигнеш нещо, което е важно за тебе, то няма да стане утре. То ще стане след определено време. И това наричаме маратон, защото нищо не става днес за утре. Ти трябва да си подготвя физически, психически, морално, за да направиш това, което си решил да правиш. Така и с политиката, така и с бягането, така и с всяка цел, която ти си поставиш. Изисква си подготовка. Разбира се. Каква е ролята на подготовката, за която споменахте при вас спортистите? Колко е важна? Може ли човек без подготовка да тръгне така на маратон? Ами той може да тръгне, но няма да стигне никъде. За да имаш успешно бягане, успешен маратон, успешна цел, която ти си решил да постигнеш, трябва да се подготвиш по-добре. Значи, има една такава приказка, която умри на тренировка, за да не умреш на състезание. И това е така. Значи, ти се подготвяш по-добре на тренировка, за да ти е по-лесно, когато дойдеш на истинския изпит. Какво е ключово да се знае, когато говорим за спортния маратон? Трябва ли да се изгради човек стратегия? Каква е формулата за успеха на спортния маратон? Значи бягането си е бягане. Бягането на различни дистанции. Когато говорим за маратон, ние говорим за 42 км. Думата маратон се използва само за 42 км. Това е. Така, ако тичате 42 км, трябва да говорим за ядене, хидратиране. Трябва да има, разбира се, трябва да има план. Без план няма как. Ти преди да тръгнеш за каквото и да правиш, трябва да си договориш на въпрос защо го правиш. И трябва да имаш този план, тази цел, защото тръгвайки безцелно няма да стигнеш до никъде. То затова е думата безцелно. Да. Значи, тръгвайки, ти трябва да си направиш вече плана, за да стигнеш някъде. Това е. Какво е мотивира всъщност да давате всичко от себе си на тези маратони? Значи, мотивацията е много кратко нещо. Мотивацията ти трябва, когато ти си мотивиран за много кратко време. Но за да изтичаш маратон, за да постигнеш нещо по-дълго, трябва да си дисциплиниран. Това е. Дали е така и при политиците обаче? Със сигурност. На тях ли им трябва кратко мотивацията? За да станеш политик, предполагам, че ти трябва доста голяма дисциплина. За да се бориш всичко това, което се бориш. Аз ви предлагам обаче малко да повървим, защото добре. Усещам как се изморявам. Започнахме с дисциплината. Вие споменахте, че тя е изключително важна както за спортистите, така и за политиците. Дали обаче родните ни политици притежават тази дисциплина? Аз не мога да коментирам колко наши политици притежават дисциплина, но всеки, който е тръгнал на път към политика да ръководи една страна, трябва да е дисциплиниран. На всеки един пост ти трябва да си дисциплиниран. Просто причина, че това е нещо, което си изисква време. Ти не ставаш политик, както казахме от днеска за утре. И да ръководиш, да се грижи за хора, да ръководиш една страна, да кажем, ти трябва да си дисциплиниран, мотивиран, трябва да си планирал какво ще правиш и как ще го правиш. И да си знаеш. То това е идеята. И искаме да са знаещи нашите политици. Каква е ролята на финала? Защо той е толкова важен? Така ли се осмисля труда ви или има някаква друга причина? Значи труда се осмисля с пътя, който си извървял, за да стигнеш до финала. Финал е много важен, разбира се. Но както говорихме и за тренировката, преди това ти наистина си дал всичко от себе, ще да стигнеш до този финал. Финал е само минаване на линията. Но ти финала си го, ти си го изживял, извървял, измислил, изстрадал много преди това. А финал е наистина велико нещо. Толерира ли се нарушаването на правилата и всъщност каква е ролята на ферплея в такъв тип занимания? Никой не харесва някой да постигне до някаква цяло с избава. Никой не го толерира, никой не го иска.
И затова, нали, призовавам хората да са честни към себе си, защото крайна сега ти лъжиш себе си. Според легендите, първият маратонец Фидипид... Фидипидис е умрял точно когато е достигнал финала. На всяка цена ли е този финал и заслужава ли си да отдадеш всичко за постигането му? Дали при политиката достигането на финала не се оказва фатално? Харесва ми това, наистина. При него е било различно. Той е трябвало да отиде да съобщи в Атина, да каже, бе, победихме персите. И е трябвало да отиде колкото се може по-бързо. Преди си мислих, че на всяка цена трябва да се направи всичко. Сега съм на друго мнение. Сега си казвам, бе, като че ли не... Не всичко е всяка цена. Не всичко е на всяка цена, защото има отношения, има хора, има много по-важни неща. Считате ли, че нашите политици са способни да се обединяват? Има прекрасни политици, има прекрасни хора в тази страна. Просто трябва да излезат на повърхността и да вземат контрол на това. Ние сме цялата държава, трябва да се дигнем и да го направим, защото от 2-3-5 човека не можеш да кажеш на някой политик да управим и държавата. Ми не, ние ставаме и оправяме всички това.